нови сигнал на Хауър Клъб. Манчестър остава за себе си едно от най-разочароващите полувремена в сезона до сега. На своя Олд Трафорд той губи от Тотнъм в решителен матч, преследвайки трета поредна титла с 0-2. Дан Бендер в 29-та минута и Лука Модрич в 32-та права шпорите. Изключително щастливи в тази вечер. Хари Реднап се надява днес да не стане 10-тия пореден менеджер на Тотнъм, който не успява да постигне победа на Олд Трафорд. Матчът има някакъв много Тотнъм. Сега Искам с направени визитки. Червена да е фона. Долу-горе от някъде от този тип. Ти вашите имена, ако може да ми кажете да ги запиша? Да. Не, ще ви дам направо личната карта. Ще ви цитирам, че има тук някакви проблеми с транскрипцията. Манчестър, Здравков, Левиджов, Юнайтед. Буквите са с бяло, а после се изпише само името ми, нали, на английски с черно. На английски с черни букви. Добре. Така, друга каква информация искате да се добави? Някакъв имейл, град Свищов, Джеси имаме. Да. И професия. Да. Каква професия да запиша? Професия отдолу фен. Така. И Зидарков ръжец. Или не знам точно как е, дали с фен тире или не е наобратно. Ще ви направим 3-4 варианта, аз изберете един, който най-много ви харесва. Не, правете една обикновения, аз го одобрявам. Добре. Ако може, примерно след 10-15 минути. Колко бройки искате? 50. 50 броя. Разиграй го малко така, да видят хората си ще влит така.